Здравейте хора, аз съм Assassin Gaming, но ние сме тук в Critical Ops. Днес ще играем на... Вече казах Critical Ops. Добре. Ето, както виждате, вече си направих име. Предното видео беше първото, сега ще бъде второто на тази игра. Интересно е какво ще стане. Нека да започваме. Може би днес ще играем на Plaza Deathmatch. Мисля някъде на Canals Deathmatch. Ще играем на Canals Deathmatch. Не знам как ще бъде. Но може би ще има сцени, в които напълно ще съм замълчал. Защото ще бъде концентриран. За да убивам колкото може повече хора. И така. Масак. Стане главна масак. Добре. Направим нищо. Добре, този извикам. Шутър! Умръзвам. Почвам ги, хора. Саката фортисява. Извинете, малко съм болен. Днес. Нищо. Бъгна ми. Не може да се движи екрана. Бъгна ми. Добре. Продължаваме да генерираме шутъра. Още един. Елата ми още. Може да ми идвате. Вече. Добре, да продължаваме. Това видео може би ще бъде по-малко от 15 минути. Не знам. Ще изиграем тази игра. 5 минути. Аз да засичам по нея. Как го убих това. Like a pro. Тръгна напред. Халио, хапрап! Никой. Добре, хапрап! Хапрап! Shit! Прецакам съм. Добре, продължаваме. Никой. Бам! Ти. Не. Къде? Аз съм сляп, не виждам. Има някаква пушка.
Как? Как? То му цели през стената. Вау! Like a boss. Пабра! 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 Викаме, малко ми. Хайде! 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 О, не. Ще бъде добре кръгнено. Добре. Пабра! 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 Ah, damn! Motherfucker! О, за тебе! Точно за него! Как може такова нещо? Кощунство! А, късто е? Късто е? Кощунство! Пабра! Не. Давай, motherfucker! Аз съм рад. Аре, цели го е! Май толкова е зле! Май толкова е зле! Ало, уби се? Май те го убиха. Мале колко е зле. Ела! Oh, fucking hell. I'm nervous now. I'm nervous, I'm fucking nervous, guys. I'm fucking nervous. Nervous, I'm nervous. Ah, damn. Die. Shit. Папа! О! Как? Не, зад вас идиоти. Един ще ви убият. Да. Така се случи, аз не знам. Ще разказвам бъдеще. Фак! Колко ще стане всъщност? Колко време да правим клип? Добре. Да продължаваме напред. Бавно, спокойно. Дишаме. Папа! Девет! Не успях, мамка му! Пак ме убиха! Ме убият всеки път! Шит! Дай! Господи, да ме не помощ това оръжие. What? Как? Как стана? What? Моля? Къде че? Не се обърках. О, тук ви снайпя. Ще пробвам всички оръжия, ако не стана просто казвам. Разбирате ме? Защото това е нервно. Ставам нервен. Къде са всички? Всички от тука. Победа! Убий го. Победа! Assist kill. Stop. Headshot. Победа! Фак. Бля, съвсем като нещо почна ли цепя?
А? Говорите, а? А? Щекойком. Щекойком. Вы штант. Щекойком. Канал последний. Папара! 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 Fuck! Come on, nigga! Ow! Nigga! This nigga. Bitch ass! What? Оцелих в главата, всички видяхте! Който го е видял това да лайкне клипа? Който го е видял да го лайкне? Който е видял това да хареса клипа? Защото знам, че всички го видяха, оцелих го главата, дори показах ич. Нечестно, дори. О, хеджот! О, хеджот! О, хеджот! Motherfucker! Пабра! Пръстаха ми черепа. Но ако това сте го видяли, лъкнете клипа, моля ви. Колкото повече лайка събера, толкова ще знам, че хората ви подкрепят в стратегията ми. Una primera posición. Me voy a morir. О! Не. Защо бе? И двамата беха... Направо кръстоса на носи беше това. Направо ме разстреляха от двете страни на тялото. Най продължаваме напред. Негас! И това трябваше да го бие. Оооо, fucking Този излетя! Всички видяхте как този излетя. Кампърс. Еми да, кампърс. Кампери чакат. О, дабл кил! Трипл кил! Добре, беше трипл кил. Беше дабл кил, ама пак яко. Дабл кил. О, беше яко. Like a Michael Jackson style. Айде, Michael Jackson съм аз. Само това правя. Що правя? Добре. Последен кил. Generated shooting. О, той ми сби щита. О, мой. Бам!
Добре. Добре, хора, мисля, че това ще бъде за това видео. Благодаря, че гледахте. Сабскрайбвайте. Не спирайте.